И здравейте хора, аз съм StrikeRavGay и се надявам да съм си оправил проблема с говоренето. Днес ще ви покажа как да си оправите проблем... не си оправите проблема. Да си изчистите малко място в диск C. Първо, отивате си в компютър, ето. Тук колкото диска имате, натискате на C с десен бутон и Properties. Само да кажа, че тук може и да го форматирате да ви изтрие всички файлове, може да има важни. Не съм сигурен, но само казвам. Диск clear на после и сега ще зарежда. И да, ще спра клипа за малко, ще паузирам и когато зареди ще се върна. Не, то остана сега. Так мога ще да паузирам. Добре. Значи тук правите на всичко тикче, да. И OK, Delete Files и чакате. Това за дето не става, само да кажа. Да, готово ви е. Втория начин е с ето това CC Cleaner. Ще сложа линк в описанието как да си го изтеглите от Замунда. И някой път мога да направя клип как да си го кракнете, ако се натъмнявате. Първо цъкате на това анализ. И ето. После Run Cleaner. OK. Yes. Yes. Да, ето, изчисти ми 899 мегабайта. Преди беше 62 и нещо, сега е 63. И още един начин, който се е само при вас, отивате в Downloads и триете работите, но както виждате аз съм с Kimpack на Windows 7 и съм го сейфал тук, затова само него няма да трия. Но тези неща, другите, може да ги изтриете, те вземат само място. Смисъл те, като инсталирате нещо, смисъл, примерно, да речем, някакъв торент, инсталирате и това нещо, Замунда да речем, първо, той се запазва тук, то на повечето хора им е ненужно и трябва да ги изтриете всичките и той се освобождава ненужно място, и в документа, ако имат нещо ненужно. И да хора, това ще е този клип. Надявам се да ви е помогнал и да ви е харесал. Може да се абонирате.